Бляскави партита, оглушителна музика, безкрайни коктейли и красиви лица. За света имението Плейбой винаги е било символ на лукс и безгрижен живот. Но зад затворените врати, в студените му стени са ехтели не само смехове, а и призрачен шепот, който някои от обитателите му никога няма да забравят. Бившата приятелка на покойния магнат Хю Хефнер, Бриджит Маркуарт, наскоро разкри тъмните тайни на имението. В разговор с Алисия Фиорентино и Харли Менделсън, Бриджит описва огромния имот не като дом, а като място, пропито с призрачни енергии, сенки, привлечени от вихъра на опадъчните удоволствия, духове, останали завинаги заключени в позлатената му клетка. Първият сблъсък на Бриджит с необяснимото се случва в привидното спокойствие на личната й спалня. С сестра ми и приятелката ми Стейси седяхме на леглото ми, говорехме си, пиехме вино, а телевизора работеше за фон. В един момент усетих как атмосферата в стаята се промени. Стана студено, разказва Бриджит. И тогава, с крайчеца на окото си, видях нещо, което смрази кръвта ми. До гардероба ми беше застинала фигурата на жена, имаше дълга, черна коса и беше облечена съвсем обикновено, с дънки и тениска. Просто стоеше там и гледаше. Но ужасът не спира до тук, той става личен. Бриджит осъзнава, че познава призрака, който я е посетил. Години по-рано, когато е била на пробен престой в имението, тя се запознала с дружелюбна секретарка, жена, която се грижала за организацията и за домашните любимци в имението. Когато обаче Бриджит се нанася за постоянно под покрива на Хю Хефнер, тя научава шокиращата истина. Жената, която я е интервюирала, е починала от рак. Сърдечната служителка вече не е сред живите, но очевидно не е напуснала имението. Бриджит разбира, че духът, който е видяла до гардероба си, е бил именно на тази жена, завинаги свързана с мястото, на което е служила. Дали обаче това я е успокоило? Да видиш призрак е едно, но да осъзнаеш, че духът на починал човек, когото познаваш, броди из стаята ти, е съвсем друго. И ако това привидение е било по-скоро тъжно, отколкото заплашително, то игралната зала в основната част на къщата е излъчвала много по-стара и недоброжелателна енергия. Никога не се чувствах добре там, сякаш нещо те наблюдаваше от мрака, нещо, което не искаше да си там, спомня си Бриджит. Останалите момичета също ги беше страх, не смеехме да влезем сами и винаги викахме иконома или някой от охраната да дойде с нас. Но може би най-потресаващото преживяване на Бриджит идва след смъртта на Хефнер. Тя твърди, че е видяла духа му, но не като призрак, а в сън, който бил неземно реален. Имението беше тъмно и пусто, звучеше само тиха музика от 40-те години. Видях как Хю слиза бавно по стълбите и тръгва към мен. Усмихна ми се широко, но студено и каза: "Мила моя." След това ме прегърна. Усетих ледената му прегръдка и аромата на парфюма му толкова истински, сякаш беше жив, беше едновременно красиво и ужасяващо, споделя тя. Въпреки че не присъства на погребението му, Бриджит никога не е казвала лоша дума за Хефнер. Дори напротив, в отчаянието си да получи прошка или с Богом, тя се опитва да отвори врата към отвъдното чрез спиритически сеанси, търсейки контакт с духа му. Контакт, който може би никога не е трябвало да бъде търсен. Защото историите на Бриджит доказват едно: зад бляскавата фасада на имението Плейбой се крие свят на тъжни, изгубени души и зловещи тайни, които все още шепнат в тъмните му коридори.